Ако тренираш, храниш се добре и мислиш, че си във форма, но не го измерваш, всъщност просто гадаеш. Днес съм в DexaFit, за да направя най-точното измерване на тялото. Мазнини, мускули, висцерални мазнини, метаболизъм и цялостен боди скор. Това не е просто кантар, това е анализ на медицинско ниво. Виждаш реално какво се случва в тялото ти, орган по орган, зона по зона. А ето какви са и последните ми резултати. Боди скора ми е 100 от 100. За последните 6 месеца след ергена съм свалил почти 2 кг чиста мазнина. Биологичната ми възраст е 21 години, а процентът подкожни мазнини 15. Но най-важното, имам 0% висцерални мазнини. С това могат да се похвалят по-малко от един на няколко стотин човека. Явно все пак не съм прекалявал с алкохола чак толкова, тъй като той е основен виновник за тях. Както в бизнеса, така и в здравето взимам решенията си на база данни, а не усещания. Защото просто това е правилният начин. Ако искаш да знаеш къде си в момента и какво точно да подобриш, DexaFit е мястото, от което да започнеш своя прогрес. В коментарите ще намерите линк, откъдето да запазите вашия час. Истината е в числата.